Молове, фитнеси, танцови школи и кина отвориха врати, но при намален капацитет. И само с маски, шалове и шлемове вече не са разрешени на закрито. Какво още се промени от днес, след малко? Ето и другите теми в посвета и у нас. С госпожа Йотова считаме за наш дълг да обявим още сега намерението си да се кандидатираме за втори мандат. Заявка за втори мандат и отчет на президента за изминалата година. Отново проблеми за българите по родните граници. Заради дългото пътуване, в лошото време PCR-тестовете им изтичат. Всичките сме с PCR-тестове, но няма как да се движим с скорост неразумна в такова време. Нова заповед на здравния министър променя регламента как българските граждани ще влизат в страната от утре. За грешка в изграждането на магистрала Люлин, сега част от Струма, призна шефът на Агенция Пътна инфраструктура. В изграждането тогава наистина има грешка и се налага да укрепваме не само тук. Движението по магистралата вече е пуснато. Държавен преврат в Миянмар. Военните обявиха, че поемат властта. Извънредното положение е в сила в цялата страна с продължителност една година. Светът осъди преврат. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. В понеделник, 1 февруари. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. В началото на петата година от мандата си, президентът Румен Радев обяви, че заедно с вице-президента Илияна Йотова ще се кандидатират за втори мандат. В отчета си за изминалата година държавният глава отново посочи, че моделът на управление трябва да бъде сменен, като най-важна цел пред страната посочи укрепването на държавността. Според вице-президента Илияна Йотова, смяната на модела означава силна държава на отговорните действия, а не на арогантния политически пиар. Още Вера Александрова. Под каква форма президентът Румен Радев и вице-президента Илияна Йотова ще се кандидатират за втори мандат, дали издигнати от конкретна партия или от инициативен комитет, най-вероятно ще стане ясно след парламентарните избори. Акценти от днешните послания на държавния глава вижте в репортажа. Президентът Радев определи 2020 като година на българското събуждане и желание за промяна и призова за демонтаж на, по думите му, порочния управленски модел. Хората скандираха мутри вън и поискаха да вземат бъдещето на България в свои ръце. От началото на мандата ни, като президент и вице-президент, ние се сблъскахме с пороците на този модел, който концентрира властта в ръцете на министър-председателя и тесен кръг лица от неговото обкръжение. Този модел води до разпад на държавността. В изявление, което нарече послание за нова България, Радев очерта теми, които смята важни за България, като най-неотложна задача посочи укрепването на държавността и върховенството на правото. Предвид възможната патова ситуация в новия парламент, може да се стигне и до правителство на задкулисието под благовидният предлог на национално спасение, национално обединение. В очертаната ситуация и необходимостта от непреклонни и продължителни усилия за необратимост на оздравителния процес, с госпожа Йотова считаме за наш дълг да обявим още сега намерението си да се кандидатираме за втори мандат като президент и вице-президент на Република България. Обяви, че не е водил преговори с политически партии за подкрепа на кандидатурата им. Смята, че БСП, която ги издигна за сегашния мандат, трябва първа да се произнесе. Очаква подкрепа както от социалистите, защото са от едно политическо семейство, така и от всички почтени българи. Доверието между нас и Българската социалистическа партия укрепна през тези трудни 4 години на нашия мандат.
защото те доказаха, че ние продължаваме да изпълняваме поети ангажимент за нова България. България на просперитета, на върховенството на правото. Така че да, очаквам да бъдем отново заедно. Румен Радев каза, че никога досега не се е срещал с почетния лидер на ДПС Ахмед Доган и нарече мит твърдението, че са били подкрепени от движението на изборите. В нашата предизборна кампания с госпожа Йотова и изборите през 2016 година никога ДПС не са заявявали открита публична подкрепа. Обяви, че няма да наложи вето на промените в закона за извънредното положение, в който се урежда гласуването на карантинираните. И попита управляващите защо се страхуват от видеонаблюдението и вота по пощата. Аз няма да вляза в техния сценарий. И затова няма да наложа вето на този закон. Въпреки, че той е абсолютно несъвършен, объркан против правната логика и при друга ситуация категорично би го върнал. Намекна обаче, че вероятно ще наложи вето на промените в наказателно-процесуалния кодекс, с който се въвежда фигурата на прокурор, който да разследва главния. Към това екзотично предложение ще се отнеса с цялото подобаващо внимание. Бъдете сигурни, че моят правен екип ще получи истинско професионално наслаждение, докато се занимава с този казус. В отговор на въпрос за ареста на руския опозиционер Алексей Навални, Румен Радев каза, че винаги е бил против насилието и арестите на мирно протестиращи граждани. И отново отговори на премиера Борисов, който го призова да заяви позиция по този случай. Най-лесно е да се крие кризата у нас, когато се говори за проблеми навън. Ако Навални беше българин, той щеше да разследва шкафчето на Борисов. А Борисов щеше да се опитва да го изгори, както заплашва с Елена Йонча. По отношение на кризата с COVID-19 каза, че президентската институция е заемала рационални позиции и е запазила гласа на разума в ситуации на изкуствено насаждане на паника. Подчерта, че е настоявал за баланс между здравни, икономически и социални мерки. Вицепрезидентът Илияна Йотова не присъства на пресконференцията заради заболяване от COVID-19, но писмено разпространи отчета си. Мандатът на Румен Радев и Илияна Йотова изтича на 21 януари 2022 година. Избори за нов президент се провеждат не по-рано от 3 месеца и не по-късно от 2, преди изтичането на настоящия мандат. Вера Александрова за отчета на президент и вицепрезидент. И реакциите след чутото от държавния глава от БСП за сега не дават яснота дали ще издигнат Радев за втори мандат. Припомням, лидерът на социалистите Корнелия Нинова заяви, че ще решават след парламентарните избори. От ГЕРБ заявиха, че се надяват това да е последният отчет на президента и че той разделя, а не обединява нацията. Тръгнаха слухове, че Илияна Йотова ще бъде подкрепена от БСП за президент. За това Румен Радев по този начин се застрахова да получи подкрепата на левицата, коментира Цвета Караянчева. Президента за всичките 4 години дойде един път в парламента, за да може да нахъса протестиращите и това беше на 2 септември. Дойде на хока парламента, без дори да се опитал да направи каквато и да е връзка и контакт с законодателния орган, за да може да наистина, ако има идеи, които трябва да се които са интересни и могат да се реализират, да бъдат приети в Народното събрание. Той разделяше на социалисти, на мутри, на хора достойни, на хора недостойни. В неговото, надявам се, последно отчитане на дейността като президент, смятах, че той ще признае дълбоките грешки, които допусна, изключителното разделение на нацията, което насъди, и в крайна сметка ще каже, че няма да се кандидатира за нов мандат. Да говориш за COVID, да говориш, че ти си бил проводник на мерки, на разум, във време, в което той отрича със съществуването на болестта. Качи се миналата година, спомняте си, на шипка и се подигра с епидемията. Това е мерзост. И премиерът Борисов отговори на критиките на президента Радев. Според него мерките у нас са най-леки и меки. Министър-председателят увери, че те са въведени по искане на лекарите. А здравният министър съобщи, че се разработва електронна платформа, в която ще можем да заявим желание да се вакцинираме срещу COVID-19. За разлика от други държави, които затягат мерките и въвеждат вечерен час, у нас започва поетапно разхлабване, обясни премиерът. Ние отваряме още
3-4 бизнеса днеска, които да могат да отидат да работят. Считам, че това, което казва преди президента Радев, не е вярно. Най-леките мерки са в България. Да наблюдаваме какво става по другите европейски страни. Там ли не се насажда паника? Точно обратното. Ние с ежедневната информация, с броя на заразените, с 10 пъти повече увеличен броя на излекуваните. Въвеждането на всяка мярка е съобразено със становището на медиците, обясни Борисов. Чакаме да видим резултата след учениците. Веднага ще се обърнем с лице и към ресторантьорите. Не е политическо решение за затварянето на ресторантите, а медицинско. И в момента, в който само ми подадете знак, в него ден министъра ще издаде заповед или ще разреши дадения тип дейност. Предвижда се заведенията да отворят в началото на март. В случай, че останат затворени всички останали сектори до 1 март, за които към момента са затворени, ще бъдат необходими допълнителни 13 милиона лева за изплащане на компенсации на работниците и служителите. До момента по мярката Запазиме са подпомогнати над 41 000 работници от затворените сектори. Това е струвало на държавата 17 милиона лева. През януари е отчетен лек ръст на безработицата. Това, което виждаме в Испания, безработицата е над 16% и около 40% при младежите. Прогнозите са, че спадът на икономическия растеж у нас ще е по-малък от средния за Европейския съюз. България все още е и сред четирите държави в общността с най-ниска заболеваемост от коронавирус. Ние не се самоуспокояваме, болниците се готвят активно за евентуална трета вълна. Голяма част от медиците вече са имунизирани с втора доза и вече имат добър имунитет, допълни Мутафчийски. До края на месеца трябва да е готов и електронен регистър, в който ще можем да подадем заявление за ваксина срещу коронавирус. Има възможност да избира дали да се вакцинира от личен лекар или от лечебно заведение, като по този начин ще улесним цялата логистика на желаещи да се вакцинират до достъпа им до ваксина. Тази сутрин у нас пристигнаха над 17 000 дози от ваксината на Pfizer. До края на месеца се очаква доставка на около 360 000 дози от трите одобрени до момента ваксини. Разхлабване на част от мерките от днес. Отвориха молове, фитнеси, танцови школи и кина. Но при определени условия. Намален брой посетители, дезинфекция и дистанция. И още без шлемове и шалове, само с маски на закрито. Още в първия ден на по-леките мерки от столичното РЗИ тръгнаха на инспекция за нарушители. Резултатите открити са само 3 нарушения. Липса или неправилно поставени маски. Още от Милена Кирова. Добър вечер! Най-нетърпеливите се втурнаха към моловете още в първия ден, в който те отвориха врати. Мерките, разбира се, дезинфекция, дистанция и спазване на указателните табели за еднопосочно движение. Непълнолетни не могат да посещават моловете без възрастен придружител, а служителите в магазините следят за броя хора, които влизат в тях. Отрези и от своя страна тръгнаха на проверки за нарушители. Днес отвориха и фитнесите при запълване на 50% от капацитета. Всеки посетител там трябва да си носи кърпа и да дезинфекцира след себе си уреда, който е използвал. При 30% от капацитета заработиха и танцовите школи, същите са изискванията и за кината. Каква беше картината в страната в първия ден на разхлабване на мерките? Разказваме сега с оператора Асен Цветков и кореспондентите ни от Пловдив. Радост за всички, които обичат да спортуват, танцуват и пазаруват. Днес на работа се върнаха служителите в моловете, за да бъдат защитени те и посетителите. Почти всички от магазините, особено тези, които имат по-голяма площ, имат така наречените people counter-и, които сигнализират при надвишен брой хора, които влизат в обекта и автоматично дава сигнал на работещите вътре да спрат да допускат хора в самия обект. На всеки вход имаме поставен дезинфектант, на касата за нас, също за персонала. И докато за едни пазаруването онлайн не е опция, то други смятат, че в мола пространството е достатъчно голямо, за да няма струпвания. Аз съм с маска, няма толкова народ. В принцип този мол е достатъчно голям, няма блъсканицата, която има даже в хранителния магазин. Тук е спокойно, мисля, че съм на безопасно място. В София РЗИ и провери, спазват ли се мерките по моловете. В момента на проверката установихме, че се спазват всички изисквания, въведени са заповед на министъра на здравеопазването. Тази сутрин ни чакаха пред вратата
трениращите. Стоян е от първите посетители на фитнеса, докато бил затворен, тренирал вкъщи и в парка. Според мен не трябваше да се затварят. И мерките като цяло са добре, но те трябваше да се адаптират спрямо възрастните и спрямо застрашените хора. По 4 квадратни метра на човек. До толкова могат да се разгърнат в тренировките, но преди да започнат има задължително мерене на температурата и дезинфекция. Те са длъжни да носят кърпа със себе си. Кърпата се поставя на самия уред, за да няма допир на гърба на човека с уреда. Освен кърпата, клиентите са длъжни и да дезинфекцират след себе си. Показвам как става. Отново за двойна безопасност, така да се каже. Оцеляването на фитнесите било трудно. Много наши служители също престанаха да работят тук. Обичам да танцувам. Като студиото не работеше, танцувах вкъщи. Равносметката на танцовите школи за 2020. От цяла година ние имаме реално работни 4 месеца и половина. Сега сме изключително щастливи, че ще работим отново. И сега, когато отвориха школата, вече можехме да поспортуваме, да се върнем във форма. И на фона на щастието от школите казват по едно «но». Ето сега ще работим на 30%, но тока не ни е 30%, осигуровките не са ни 30%, наемите не са ни 30% и това изключително ни затруднява. Имаше помощ от държавата за част от студията. Проблемът е, че тази помощ е съвършено недостатъчна. Властите предупредиха, ако заболеваемостта се увеличи, първите затворени ще са последните отворени. И за ваксините 75 милиона дози от ваксината на Pfizer и BioNTech ще бъдат доставани в Евросъюза през второто тримесечие на годината, обявиха производителите днес. По информация на Европейската комисия, пък AstraZeneca се е съгласила да достави 40 милиона дози за първите три месеца. Ще има ли наваксване на доставките? Репортаж на кореспондента ни в Брюксел, Десислава Апостолова. От средата на февруари се очаква доставките на ваксината на Pfizer да вървят по график и дори да се навакса забавенето от миналия месец, което се получи заради производствени проблеми в завода в Белгия. До края на септември ще имаме повече от 500 милиона ваксини от Pfizer и BioNTech и Moderna. Ако смятате и ваксината на Johnson & Johnson, ще имаме 600 милиона. Общото количество ваксини, доставени до сега в страните от Евросъюза, е 18,5 милиона дози, а 12 милиона души са ваксинираните. AstraZeneca, която първоначално обяви, че ще съкрати ваксините за европейските държави до 31 милиона за първите 3 месеца, е обещала още 9 милиона и така се очаква да достави 40 милиона дози. От Еврокомисията отново припомниха, че руската ваксина Спутник V не е подала искане за одобрение за употреба в Евросъюза, но има обмяна на информация между Агенцията по лекарствата и руските учени, разработили ваксината. ОЛАФ откри нарушения при закупуването на високопроходими автомобили за полицията. А сделката, която Европейската агенция е проверявала, е по обществена поръчка от марта 2017. Договорът с доставчика обаче е сключен в началото на 2018 година. Според ОЛАФ, споразумението за безвъзмездно финансиране между МВР и Европейската комисия е нарушено, като са закупени автомобили от стари запаси вместо нови полицейски коли за всякакви терени. ОЛАФ препоръчва в бюджета на Евросъюза да бъдат възстановени близо 6 милиона евро. Според проверката има основания да се счита, че служители на МВР, които едностранно са променили условията на поръчката, вероятно са извършили злоупотреба със служебно положение, съгласно Българския наказателен кодекс, засягаща финансовите интереси на Европейския съюз. Обществената поръчка за доставка на автомобилите била в периода март-април 2017, когато служебен министър на вътрешните работи Пламен Узунов, сега секретар на президент. По повод свързването на името на Узунов с казуса, от прес-секретарията на държавния глава разпространиха договора за закупуване на автомобилите. Оттам подчертават, че той е сключен няколко месеца след края на мандата на служебното правителство. За пътните проблеми у нас сега в изграждането на автомагистрала Люлин е имало грешка. Това заяви шефът на Агенция пътна инфраструктура Георги Терзийски. Участъкът между 7 и 9 километър беше разчистен от срутището и движението там беше възстановено тази вечер. Йоана Миланова, включваме с повече подробности. Здравей!
Добър вечер. След като вчера и днес се работи по проблемния скат, движението бе възстановено в 18:30. Предстои поставянето на предпазна мрежа, която да крепи скалите или да намали скоростта на евентуални отломки. От АПИ съобщиха, че ще търсят мнението на учени експерти как в дългосрочен план да се минимизира риска от срутища. Започва превентивно затваряне на рискови участъци заради евентуални срутища. Това пък съобщи заместник регионалния министър Николай Нанков. След двете големи срутища по пътя през Искърското дефиле и на автомагистрала Струма е създаден кризисен щаб с цел превенция. Вижте подробностите в репортажа, който подготвихме с Тихомир Игнатов и колегите ни от страната. Обезопасяването в района между 7 и 9 км на автомагистрала Струма започна още в събота вечерта, след като скална маса падна върху преминаващ автомобил. Теренът е труден, тъй като височината и особеностите на ската не позволяват използването на много техника. Часове наред алпинисти и геолози почистваха опасните камъни. Целта е, след като бъдат поставени защитните мрежи, натискът върху тях да бъде по-малък. Заради безопасността на шофьорите движението беше спирано периодично, а трафикът пренасочван в платното посока София. Всеки камък може да бъде опасен, няма значение голям, малък. При обрушването алпинистите използват основно ръчни лостове. По-големите камъни се премахват с въздушни възглавници. Има откоси, които с години не са обрушвани. Има места, на които се правят и на няколко месеца. От пътната агенция признаха, че има грешки при строителството през 2007, 2008 и 2009 на автомагистрала Люлин. Този скат не е бил проектиран да бъде замрежен и укрепен. Спомняте си, няколко месеца движението беше затруднено на 11 километър отново поради грешка в строителството и изграждането на тогавашната автомагистрала Люлин. Скални късове паднаха и на няколко места в Кресненското дефиле. Най-голямо беше срутището преди отбивката за село Ощава. И тук пътят беше затворен за кратко. То дори да е обезопасено с тези мрежи, значи тези скали като паднат няма да могат да ги удържат. В Бургас заместник регионалният министър Николай Нанков заяви, че има активиране на тежки срутища на много места в страната, които засягат републикански и общински пътища. Експерти работят върху план за действие, има и заделен бюджет за обрушвания. Ще се затварят пътни отсечки, там където има опасност, от тежки срутишни процеси, където се предвиждат такива в резултат на обилните валежи, на температурните амплитуди. Според професор Чавдар Колев, дъждовното време не е основната причина за срутищата, а неглижирането на проблема с поддръжката. Защо има срутище по автомобилния път на дефилето, а няма срутище по ЖП линията? Защото тя е строена от австрийци по времето на дядо Йосо. Дядо Йосо гледа, нали да се спомните, края на 19 век. Само че те не са имали мрежи, а са правили облицовани зидани стени, не е имало, няма и да има там срутище. Никога. А иначе скалата е същата. Експертът свежда проблема до три основни фактора – непълни проекти при нови участъци, лошо изпълнение на откосите и липса на поддържане по време на експлоатацията. Природата не ни е крива, защото ние познаваме явлението и нищо не правим по тях. Няма научен подход, няма изследвания на устойчивостта, няма конструкции, проекти. Слагането на мрежи е само като маската, де си я слагаме. Тя не укрепва нищо. Само предпазва, като тръгнем да преброиме колко тия мрежи са всъщност куче марка като качество, ще видите за какво става въпрос. Според учени, над 90% от свлачищата се дължат на недобре преценена човешка дейност. До сряда пътят през Искърското дефиле край Елисена трябва да бъде почистен и отворен. Алпинистите, които изследват района, са установили, че скатът, част от който се срути в края на миналата седмица върху платното, е в лошо състояние. 250 метра от дължината му ще трябва да се укрепват допълнително, след като срутището бъде изчистено. На третия ден, след началото на разчистването, тежките машини вече изнесят едрите късове скала, паднали върху пътя. Към момента обрушването в зоната на срутището е в изключително напреднал етап.
работим изключително мобилизирано. Така е преодолена най-голямата опасност при разчистване на сърутището да се предизвика нов процес, който да повлече ново падане на скална маса върху хората, които работят на пътя. Откритите разломни пукнатини по скалата са преценени като високо рискови. За да бъдат изследвани в дълбочина, се налага да се ограничи достъпа на хора под ската. Тъй като той действително може би е в много лошо състояние, но алпинистите на място, като почнат да напъват, като изследват пукнатините с хидравличните възглавници, вече ще кажат и ще видим какво точно количество от материал е необходимо да бъде свалено. След това ще бъде проектирано трайно укрепване на участък от 250 метра. То ще започне веднага, щом времето се затопли трайно. Сроковете са изключително скъсени и при първа възможност, след като пуснем пътя, ще пристъпим към работата. Въпросът е чисто инженерен, да се намери подходящо инженерно решение за дадения участък. Сега трябва да се пусне движението, нали, доколкото е възможно. И след това трябва да се търси по-далечната перспектива, тъй като отново проекта трябва да бъде спрян заради ремонта на СНС-ът или прокарването на новото трасе и цялото движение ще мине от тук. През лятото искърското дефиле ще трябва да поеме основния трафик, който сега преминава между Ботевград и Мездра заради разширението на пътя там. Делото за катастрофата край Своге, при която загинаха 20 души, влиза в съда. Пред Темида се изправя шофьорът на автобуса Григор Григоров. Още петима души ще бъдат съдени за ремонта на пътя и лошото качество на асфалта в участък. Обвинителният акт днес беше внесен в съда. Иво Никодимов следи и това разследване. Добър вечер! За какво отиват на съд Григоров и останалите подсъдими? Добър вечер. Обвинителният акт беше внесен в съда заедно с веществени доказателства. Впечатляващ е обема. Няколко колички с папките на делото бяха натоварени на микробус, за да бъдат пренесени от Окръжна прокуратура София до Съдебната палата. Сред веществените доказателства са и отрязъци от настилката на пътя, които са изследвани, за да се докаже, че състоянието на трасето също е причина за инцидента, при който, помните, загинаха 20 души, а други 10 бяха ранени. Доказателствата са събрани в 277 тома. Обвиняемите са шестима. Шофьорът на автобуса Григор Григоров, ръководителят на проекта по ремонта и реконструкцията на пътя, шефът на асфалтовата база, доставила некачествения асфалт, техническия ръководител по време на ремонта, строителният инженер на обекта и директор на дирекция в АПИ, която е трябвало да контролира качеството на работата. Освен това, има конституирани 104 души, които са пострадали. Това са основно роднини на 20-те загинали жертви, 10 от ранените по време на катастрофата и хората, чието автомобили автобусът е ударил при инцидента. Шефът Григоров ще отговаря за това, че е управлявал с по-висока скорост. Ограничението в участъка е било 40 км в час. Освен това, автобусът, на който той е собственик, не е бил преминал през технически преглед. Останалите ще отговарят за това, че асфалта, който са положили, е бил с сгрешена рецепта, с прекалено голямо съдържание на веровик, което го е правил значително по-хлъзгав. Сцеплението с гумите на автомобилите е било много по-малко от изискването и е бил особено опасен, когато е мокър. Иво Никодимов за делото за тежката катастрофа край Своге. Благодарим. Дълго чакана новина. Утре започва ремонт в двете платна на участък от 16 км и половина от автомагистрала Тракия. Той е между пътната връзка с магистрала Марица и пътен възел Чирпан-Исток. Строителните дейности са част от започналия през октомври миналата година поетапен ремонт на общо 52 км от автобана. По време на ремонтните работи ще бъде ограничено изцяло движението по Тракия в тази отсечка, като трафикът ще преминава по обходни маршрути през село Плодовитово. Движението се пренасочва от днес. Вече е направена реорганизация и са поставени необходимите сигнализации и табели, които опътват шофьорите. Нова заповед на здравния министър. От утре българските граждани и хората с статут на постоянно, дългосрочно или продължително пребиваване у нас, които влизат в страната без PCR-тест,
могат да си направят такъв до 24 часа след пристигането си и карантината им да бъде отменена. Това важи и с задна дата за пристигналите от 29 януари до днес. Въпреки устните разяснения на здравния министър, в последните дни имаше неяснота при какви условия българските граждани влизат в страната, тъй като предишната заповед не правеше изключение за тях. На граничния пункт в Русе и днес бе напрегнато. Еми, случи се това, че не ни признават документите, пък сме правили ПСР тестове от Германия. С тях сме едва ли 4-членно семейство пътуваме, а не ни ги признават. Всичките сме с ПСР тестове, но няма как да се движим с скорост неразумна в такова време. И са ви изтекли ПСР тестове? Да. Така както е измислено, просто е абсурдно. Заприна току-що слиза от самолета от Лондон. Както повечето българи от този полет, няма предварително направен ПСР тест. Само казах, че 10 дена сме под карантина. Не успяхте да си направите? Така помислих аз. Че може и без тест да дойде. Да. Само това казаха, карантина и друго нищо. Миналият четвъртък здравният министър обяви, че на български граждани може да им се отмени карантината, ако до 24 часа представят отрицателен ПСР тест. Това указание е било изпратено до всички здравни инспекции, но не се изпълняваше. Мария Борисова е инспектор в РЗИ и Русе и е поставила под карантина над 15% от пристигналите българи, тъй като не са показали документ за тест. Продължава да има граждани, които не знаят за новата заповед, която вече не е толкова нова. Казаха, че трябва да имаш отрицателен ПСР тест 48 или 72 часа преди пристигане на територията на страната. За да няма неяснота, вече има нова заповед. Карантината на българските граждани ще бъде отменена до 24 часа след представяне на теста. От Здравното министерство обаче не обясниха защо 4 дни след изпращане на указания към здравните инспекции те не се прилагаха. На вас кои идвам? Чули? Изискването за задължителен ПСР тест и за чужденци се въведе заради опасността от разпространение на новите мутации на вируса. Туристическият бранш настоява за използването на антигенни тестове на границата, за да се намали цената за туристите. При липса на симптоми обаче те едва ли ще ловят вируса. Според Сдружението на туристическия бизнес, около 25% от направените резервации за изминалия уикенд в Банско са отказани именно заради новите изисквания. Бях много притеснени, но слава богу, румънските ни гости наизнадаха. Резервациите от британски граждани обаче са изцяло отменени. Към Русия. Руски съд глоби съпругата на Алексей Навални и Юлия с 20 000 рубли за участие в неразрешения протест в подкрепа на опозиционера. Според бившия руски премиер Дмитрий Медведев, Навални е, цитирам, политически измамник. Екипът на дисидента призва към нови протести утре. Над 5300 души са били арестувани по време на вчерашните масови протести в подкрепа на Алексей Навални. Кремъл защити силите на реда. Естествено, полицията действа. Не може да има разговор с хулигани и провокатори. Преди утрешното решение на съда, руската прокуратура обяви, че подкрепя искането на службата по изпълнение на наказанията, условната присъда на Навални да стане ефективна. Така критикът на Кремъл рискува 3 години и половина затвор. В момента той е в предварителния арест за нарушаване на мярката за неотклонение – подписка. Бившият премиер на Русия и сегашен заместник-председател на Съвета за сигурност коментира ситуацията около Навални. Според Дмитрий Медведев, опозиционерът се стреми да се изкачи до властта с авантюристични подходи и дейността му е много по-цинична в сравнение с минали години. Във връзка с луксозния имот в черноморския курорт Геленджик, който Навални свързва с Путин, говорителят на Кремъл заяви, че не знае руският президент да го е посещавал. Предприемачът Аркадий Ротенберг, бивш спаринг партньор на Путин по джудо, вече съобщи, че е собственик на недостроения обект. Да, вече не е тайна. Мога да потвърдя, че съм бенефициент на обекта. Вече не е тайна. На въпрос защо чак сега говори за това, Ротенберг отговаря, че има чисто човешки фактор, развихрили се скандал и всякакви инсинуации. Франция изрази защита на Навални. Париж призова Берлин да се откаже от проекта Северен поток 2,
като реакция на съдбата на опозиционера и на репресиите срещу демонстрантите в негова подкрепа. Санкциите не стигат. Северен поток е вариант, каза френският държавен секретар по европейските въпроси. Франция е с резерви спрямо проекта. Съединените щати и много европейски страни, като Полша, смятат, че Северен поток 2 ще засили зависимостта на Германия и Евросъюза от руския газ и в крайна сметка от Москва. Алексей Навални присъства и в номинациите за най-престижната световна награда – Нобела за мир. Наред с Грета Тунберг и Световната здравна организация, той е подкрепен от норвежки депутати. Българското правителство осъжда прекомерната сила, която се използва срещу Навални, заяви и премиерът Бойко Борисов. По думите му, не трябва да се използва сила срещу мирно протестиращи. Осъждаме прекомерната сила, която се използва срещу Навални, съпругата му и демонстрантите в Русия. И тази позиция ние днес сме изразили и през нашето външно министерство като позиция на правителството. Държавен преврат в Миянмар. Военните обявиха, че поемат властта, след като задържаха фактическата лидерка на страната Аун Сан Су Джи, президента Вин Мин и други висши представители на управляващата Национална лига за демокрация. Съединените щати и ООН осъдиха преврата и призоваха за освобождаване на задържаните. Евросъюзът се обяви за възстановяване на легитимното правителство. Българският външен министър Екатерина Захариева също осъди военния преврат и поиска незабавно освобождаване на арестуваните. За обстановката в страната Мартин Гицов. Прекъснати са мобилният интернет и телефоните в големите градове. Войници патрулират по улиците на столицата на Ипидо и най-големия град Янгон. Хората се запасяват с продукти от първа необходимост и теглят пари от банкоматите. Някои от машините не работят, банките остават затворени. В страната е обявено извънредно положение. Извънредното положение е в сила в цялата страна с продължителност една година от датата на обявяване на настоящата заповед в съответствие с Конституцията от 2008 година. Конфликтът възникна след изборите на 8 ноември, втори след края на военното управление през 2011. Вотът спечели убедително Националната лига за демокрация, но военните оспориха резултата и поискаха отлагане на насрочената за днес първа сесия на новоизбраната долна камера на парламента. Аун Сан Су Джи прекара близо 15 години под домашен арест и за мнозина беше символ на борбата за човешки права. През 1991 тя получи Нобелова награда за мир. През 2015 нейната партия спечели първите свободни избори от четвърт век. Международната репутация на Аун Сан Су Джи обаче пострада заради репресиите срещу мюсюлманското малцинство рохинги и нежеланието й да осъди действията на армията. Хиляди рохинги избягаха в Бангладеш през 2017. Лидерът на рохингите днес призова международната общност да възстанови демокрацията на всяка цена. Вашингтон се обяви против всеки опит за промяна в резултата от последните избори. ООН призова армията да уважи волята на народа. Евросъюзът поиска незабавно и безусловно освобождаване на всички задържани. И пак у нас от Атака излязоха днес на протест пред ЦИК заради решението на комисията да заличи партията от коалицията Обединени патриоти и да надопусне техни представители за членове на районните и общинските избирателни комисии на предстоящите избори. Лидерът на Атака очаква решението на Върховния административен съд по внесената от партията му жалба. Волен Сидеров обяви решението на ЦИК за противозаконно. ВМРО и НФСБ по думите му няма ли право да внасят иск за заличаване на Атака от Обединени патриоти, защото в коалиционния им договор било изрично записано, че под всеки един документ трябва да фигурират трите подписа на лидерите. В случая никой не бил потърсил Сидеров. Това е една много мръсна, много подла игра, която тя се разиграла от Каракачанов Симеонов, но нали не си правим илюзията, че това е станало без санкцията на Борисов. Волен Сидоров нарече случилото се заговор срещу него и предрече нечестни избори. Решението на Централната избирателна комисия е взето миналия четвъртък след заявление от лидера на ВМРО Красимир Каракачанов. За посъта и у нас говорителят на ЦИК коментира, че комисията не е разследващ орган, който да проверява коалиционните споразумения. Затова е предвидена възможността за обжалване на решенията й. Трябва да изчакаме решението на съда, за да може Централната избирателна комисия да се съобрази с това, което ще постанови административен съд. Тридневен срок съдът трябва да се произнесе относно законността на решението на ЦИК. От ВМРО и НФСБ съобщиха, че няма да коментират казуса.
На днешния ден почитаме паметта на жертвите на комунизма. Датата е определена преди 10 години по предложение на президентите Желю Желев и Петър Стоянов. На този ден преди 76 години Народния съд осъжда и избива за една нощ регенти, министри, депутати и военни. И тази година при мемориала на жертвите на комунизма до НДК беше отслужена литургия и десетки дойдоха да запалят свещ. Над 2700 души убити, защото са били неудобни на новата комунистическа власт. За кого е тази свеща? Ами за баща ми, Георги Горанов. Безчезно изследнал, не знам как е убит. Тоест никога не сте го виждал от тази нощ на там? Ами аз съм бил 2 годишен тогава. Прибират ги вечерта 12 човека от селото. И на другия ден ги няма и не знаят къде са. За баща ми е това. Никола Руйчев. А тук некъде беше и Чичо ми, Йордан Руйчев, но не можах да го намеря. Защо е бил убит? Защото е ходил 24 месеца на фронта. Е гонил германците. И като се връща и го питат, ма Колю, ти не си бил наш офицер, ти си царски офицер. Някои застават пред стената с въпроси. Що при толкова жертви няма наказани до момента? Политици също почетоха жертвите на комунизма. Председателят на парламента призова от Кърджали всички да се преклонят пред тях. Хората, които бяха с прекършени съдби от тоталитарния режим, които бяха с унищожено достоинство и бъдеще. И това е всеки един държавник, всеки един политик, всеки един българин. Трябва да осъзнае, че колкото и да сме различни, ние винаги трябва да пазим демокрацията и правата на човек. Премиерът Бойко Борисов написа във Фейсбук, че само обективното познаване на миналото може да ни даде нужните поуки за бъдещето. Той изразява съжаление, че все още има политици, които плахо говорят по темата и претендират за демократи. Според Борисов, пребоядисаните наследници на комунизма и сега използват добре познатите методи унижение и унищожение на политическите противници. Уточнява, че ГЕРБ ще продължи да бъде алтернатива на това заради прекършените съдби, пред които се прекланяме днес. Президентът Румен Радев упрекна Борисов делене на комунисти и антикомунисти. Аз не деля жертвите според режима, който ги е убивал или репресирал. Мое дълбоко убеждение е, че паметта на всички невинни български жертви е свещена. Нито разстрелите и репресиите след 9 септември 1944 година, нито траповете, които погълнаха Христо Ясенов, Гео Милев, децата от Ястребино, имат някакво оправдание. Румен Христов, сегашен лидер на първата опозиционна формация след падането на комунизма, иска да помни. Полука трябва да има и тя е, че това никога повече не трябва да се случва, не трябва да се повтаря. Тук сме за да напомним на младите поколения да не бъде забравена тази дата, черна дата за България. Две екотеми сега. Бургас и Южното Черноморие не са застрашени от водна криза дори при силен летен сезон. Това обяви министърът на околната вода и околната среда и водите Емил Димитров. През декември рискът Югоизточна България да остана без питейна вода беше реален. Благодарение на обилните валежи през последните седмици обаче язовир Камчия се е напълнил, а водата ще покрие нуждите за повече от година. Според министър Димитров, нивото на язовира сега е достатъчно да захрани и Южното и Северното Черноморие. Въпреки това, другите два язовира в Бургаска област, Порой и Ахелой, ще бъдат ремонтирани и подготвени като резервни водоизточници в случай на авария. Нито Варна, нито Бургас могат да се притесняват за вода, защото язовира е на количество, което позволява година-година и няколко месеца да може да се черпи вода, включително и при усилен туристически сезон. Възстановен е тръбопроводът за отпадъчни води, който минава през Варненското езеро. До 3-4 дни ще приключат довършителните дейности. Екоминистърът Емил Димитров направи оглед на място. Той изрази и недоволство, че не е бил уведомен на време за изтичането на битови води в езерото. За аварията се разбрало на 15 януари, той научил за нея 10 дни по-късно. Въпреки това актове и наказания няма да има, защото всички институции са реагирали веднага. За обстановката в страната, студиото вече Павлета Терзийска. Добър вечер. Добър вечер. Оправдаха се предупрежденията за много силен югозападен вятър и проливни валежи. Почти 30 литра на квадратен метър паднаха на нос Емине, 23-24 в Бургас, Сливен и Кърджали, където вятърът беше ураганен с пориви около 100 км в час.
С югозападният вятър се пренася по-топъл въздух и температурата в София след обед достигна 16 градуса, в Ахтопол 18, но още подробности за времето веднага след новините. Благодарим ти, Павлет. За финал телевизия, предаването Библиотеката на БНТ променя своя облик. Фокусът му ще бъде върху актуални събития от книжния сектор. Има и нов водещ, познавате я, това е Анна Ангелова. Библиотеката се превръща в споделено пространство за книги, хора и идеи. Екипът залага не само на нови заглавия, но и на разговори за проблеми и тенденции в сектора. Ще има специално място за музика и кино, свързани с книгите. Предаването запазва мястото си в програмата всеки понеделник от 23:30 по БНТ 1. В Литература без граници ще представим интервюта с чуждестранни автори и ще търсим тяхната гледна точка към света днес. Ще говорим за електронните и аудиокнигите. Ще потърсим и литературата отвъд книгите. Казано накратко, нашата мисия е да отключим сетивата на повече хора, защото човек е това, което чете, слуша и гледа. А ако искате да станете част от екипа ни, БНТ ви дава възможност за това. Дирекция новини и актуални предавания търси режисьор на пулт. Документи се приемат до 17 часа на 15 февруари, а подробности може да намерите в секция кариери на сайта ни bnt.bg. Още теми от деня ще намерите на сайта ни. Хубава вечер от нас. Довиждане!